Уважаеми народни представители, предполагам, че ще ви изненадам, но ще изразя положителното си отношение към промените в Закона за семейните помощи за деца, защото чрез тези промени се въвежда нов вид месечна помощ за деца. Извинете ме, господин Гьоков, само за момент. Уважаеми колеги, моля, заемете места и да запази малко тишина в зала, за да можем да чуем господин Гьоков. Благодаря ви за разбирането. Моля, продължете, господин Гьоков. Иска да кажа, че тези промени се въвежда нов вид месечна помощ за деца с един или двама починали родители и се решава един проблем, който от години затруднява подпомагането на тези деца. Какво е положението до момента? Деца, чието починал родител или родители са починали двамата родители, но при живие не са отговаряли на изискуемия за отпущане на наследствената пенсия осигурителен стаж, нямаха право на наследствена пенсия, но законодателя бе предвидил възможност за отпускане на персонална пенсия при определен ред и условия. С разпоредбата на член 92 от Кодекса за социално осигуряване е предвидено Министерския съвет по определени от него условия и ред в изключителни, подчертавам, в изключителни случаи да отпуска пенсии на лица, по отношение на които не са на лице някои от изискванията по същия този кодекс. Например, такива пенсии са точно на тези деца без право на наследствена пенсия от починал родител. На второ място са жени, навършили възрастта по член 68, алинея 3 от Кодекса за социално осигуряване, родили и отгледали 5 и повече деца до навършването им на 18 годишна възраст. И на последно място на лица, навършили възрастта по член 68, алинея 3 от Кодекса за социално осигуряване, които са полагали грижи в продължение на повече от 10 години за хора с увреждане, членове на техните семейства, постоянно нуждая се от чуждестранна помощ, като под членове на семейства се счита съпруга, съпругата, както и техните възходящи и нисходящи по права линия роднини. Тези промени касаят първия случай – децата с починал родител, които нямат право на наследствена пенсия. Аз съм запознат с този проблем и с сега действащата тромава процедура за отпускане на персонална пенсия. Като общински съветник и председател на Постоянната комисия по социална политика, през мен са минали десетки молби и документи за отпускане на персонални пенсии за деца, чието родители или родител са починали. Хората не знаят условията и реда, определени от Министерския съвет, а именно, че за да получават такава персонална пенсия, трябва да имат първо отказ от Националния осигурителен институт за отпускане на наследствена пенсия, да набавят документите и да ги подадат в Общинския съвет или в Министерския съвет. При всички случаи Общинския съвет трябва да се запознае с конкретните случаи и да излезе с решение, че няма проблеми да се отпусне персоналната пенсия. Ако документи са подадени до Министерския съвет, те се изпращат в Общинския съвет за становище, решение и така окомплектовани се връщат в Министерския съвет. И най-важното е, хората не са наясно с подоходния критерий и в много от случаите готвят документи и после се оказва, че децата нямат право заради този критерий и остават разочаровани от това. Въобще сериозно усложнена процедура. Затова сега заявявам, че законопроектът отговаря на потребността на специална защита и подкрепа на децата, които не се отглеждат от двамата си родители поради смърт в семейството. И още нещо ще заявя, че този законопроект изисква пълна подкрепа, защото на първо място ще каза, че чрез промените в този закон за семейните помощи за деца се въвежда нов вид месечна помощ за децата с един или двама родители починали. И този законопроект отговаря на потребността от специална защита и подкрепа на тези деца. Това помага на тези деца и на преживелия родител, ако има такъв, да получават някакво подпомагане за защита и подкрепа на децата, които не се отглеждат от двамата си родители и да се избегне тежката процедура по отпускане на такова подпомагане чрез персонална пенсия. На второ място ще спомена, че това е правилна стъпка да бъдат извадени част от персоналните пенсии от Кодекса за социално осигуряване, защото не са свързани с трудова дейност. Остава открит въпроса с останалите персонални пенсии и с другите пенсии, които не са свързани с осигурителен стаж и нямат общо с осигуряването и осигурителния принос на лицата. А това са социалната пенсия за старост, социалната пенсия за инвалидност, пенсията за особени заслуги. Надявам се, че има визия в управляващото мнозинство за решаване на този проблем изцяло, т.е. в скоро време да очакваме законодателни решения в тази посока на изваждане на всички тези не свързани с трудовата дейност пенсии от пенсионната система. Да се тръгне в тази посока
и по този начин трансфера, който се прави от Министерството на финансите към държавното обществено осигуряване, ще се редуцира, ще се намали, и то сериозно, и ще се спрат спекулациите, че пенсионната система прекомерно много се пенсионира от, се субсидира от държавния бюджет. Извинявайте. Ще направя една критика към законопроекта. Тя е свързана с това, че и в новото предложение остава подоходния критерий и условността за получаване на месечната помощ за деца с един или двама починали родители. Тоест отново не всички деца с починал родител ще могат да се възползват от новата помощ. Повдигам въпроса, като съм наясно с отговора. Вярно е, че сме приели принципно в социалното ни законодателство подпомагането да е насочено към нуждаещи се, т.е. да е диференцирано, т.е. най-нуждаещи се да получават подкрепа от държавата. В случая няма как да кажем, че всички са с еднаква нужда от подпомагане. Но също така е ясно, че това са български деца, поставени в неравноправно положение или неравностойно положение в обществото, и трябва да се засвидетелства грижа и подкрепа към тях от страна на държавата. Още повече, че вече има изключения от този принцип, например при месечните помощи за хора с увреждане. Между първо и второ гласуване моля вносителите да ни представят разчет за това колко допълнителни средства ще са нужни, ако всички лица с деца, по-скоро с починал родител, получават такова подпомагане, т.е. ако отпадне подоходния критерий. Поставям въпроса още сега на първо гласуване, защото от парламентарната група на БСП за България ще направим предложение за второ гласуване този критерий да отпадне. По данни на Националния осигурителен институт към 31 декември 2017 година 22099 деца до 20 годишна възраст получават наследствени пенсии, а 20693 деца до 20 годишна възраст получават персонални пенсии. По данни на ЕСГРАОН и други статистически данни за населението в началото на 2018 година общия брой на деца до 20 годишна възраст с един жив родител е 29992 деца, а 664 са с двама починали родители. И аз си направих труда да направя една сметка. Те стават общо някъде 30656 деца, и като махнем от тях тези, които получават наследствени персонални пенсии, остават 5864 деца, които не получават нищо. Тоест става въпрос за общо толкова деца, които ако всички получават подпомагане, едва ли ще се бори бюджета на държавата. Но жестът към тях ще бъде оценен и от тях, и от родителите им, от преживелия родител и от българското общество. Друг въпрос, който ме вълнува, въпреки че не е предмет на този законопроект, е размера на новата помощ. В мотивите по законопроекта е записано, че новата месечна помощ отговаря на условията и принципите, на които се основава семейното подпомагане, като както по отношение на условията за достъп, така и по отношение на определението на размера ѝ. След предложените промени, размера на месечната помощ ще се определя ежегодно с Закона за държавния бюджет на Република България, като не може да е по-малък от предходната година. Помощта ще се предоставя само в пари. Но това не ме успокоява, като ви знам колко сте стиснати за социални разходи и най-вече за помощи, социални помощи, ми се ще тук в законопроекта да определим автоматичен механизъм за определение на размера на помощта. Без да искам да предизвиквам дискусии по този въпрос и по тази тема, мога да кажа, например, в размер на 50% от линията на бедността. Сега се определя достъпа до тази помощ от линията гарантирания минимален доход, който беше 65 лева доскоро, а от тази година е 75 лева. Спирам до тук. От парламентарната група на БСП за България подкрепяме законопроекта на първо гласуване. Правим предложение между първо и второ гласуване в полза на тези ощетени деца в неравностойно положение в обществото, с призив да помислите и вие по въпросите, които повдигнах още на първо гласуване, и да направим взаимни компромиси и да убедим финансовото министерство, че се струва да примахнем този подоходен критерий. Благодаря ви за вниманието, ще подкрепим законопроекта. Благодаря ви, уважаеми господин Гьоков. Има ли реплики?